Я кажи ми, облаче бяло, оде идеш, где си ми летяло? Не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори? Всички не видя ли и не чули майка да говори? Що ни прави моето чедо мило? С чужди хора, с чужди хляб делило. Ти кажи, облаче бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. Ти кажи, жив и здрав, че тук си ме видяло. И носи от мене много здраве, много мина, мъничко остана, наближава все да се върна, да се върна, майка да прегърна. Наближава все да се върна, да се върна, майка да прегърна, да се върна, майка да прегърна. На Мегдана на другата България е вече девета поредна година, пътува из Европа. Започва пътя си от Лион, просто от една мечта на една ръководителка на група там. И всяка година събира все повече и повече хора и ние вече за втора поредна година се присъединяваме и просто вие усещате магията и вълшебството на толкова хора заедно. Така че до година се надявам пак да се видим на следващия фестивал. Ние правиме събор, защото идеята на събора е това, че ние се събираме от всички страни, българи, които живеят в чужбина, на един Мегдан, за да можем така добре да ни усетят в чужбина и да го има това желание всеки да донесе част от себе си и да посеем корена, да сложим този нашия корен на нашия Мегдан, нещо, което ни свързва с България, пък същевременно живеем в чужбина. И затова създадахме и този събор на Мегдана на другата България. Всеки да донесе частица от себе си на нашия чуждия Мегдан, там където живеем де-факто, но да кажем все пак, че ние не забравяме откъде сме тръгнали и не си забравяме корена и той за нас е много важен. Който корена за нас е българския фолклор и това е което ни обединява.
Gruppo Salvatore Tanzi, Salvatore Newport, Anglia. Applaudissementi per Newport. Дали се прави тежко организацията? Да, организацията е доста тежка, трудоемка, но с голямо желание сме поели тази отговорност, защото знаем какво е, ходили сме на други събори и да видиш доволните физиономии на доволните лица на хората при всичко това напрежение е нещо страхотно.
Значи, от датата на предаването на щафетата, както да кажа щафетата, имаме една година. Плюс-минус една седмица, да кажем, да зависи от датата, която определиме. Но реално погледнато най-напрегнатото време е последния месец, където всичко живо започва. Сменят се файлови за музика, видеа, връщаме го наново, не им харесва, променят се хореографии и проблеми, примерно с зали, с помещения, където се организира всичко. Напрежението е последния месец. Тази година в събора има 78 или 79 групи. Вече им изпуснахме бройката точно, но това за сега е най-мащабният събор, организиран до тук. Миналата година бяхме в Прага, там бяха 73 групи, значи 78, 79, сега сме много добре. До година ще видим как ще се организираме и колко групи ще можем да поемем, но да, събора става все по-голям всяка година, защото първо има много фолклорни групи в чужбина. И те се оголемяват с всяка година, броя им се умножава с всяка година и най-вече, че на нашия събор всички са добре дошли. Има едно приятелство, което се създава, едно желание да танцуваме всички заедно и да бъдем едно цяло. Страхотно е. Няма такова усещане. Българите на едно място, особено на Мегдана, невероятно. Повече от 3000 човека ще бъдем. Чувствам се наистина горд с българския факт. Просто някакси българите в чужбина, обединявайте се и елате на нашия Мегдан да потанцуваме заедно. И за това всяка година групите са все повече и все повече и повече. И за да отговоря на първия въпрос, да, не е лесно да се организира това, защото в действителност ние сме много хора. Значи тази година има около, може би, 5000 човека. За да организираш, да намериш зала, да намериш площад, Мегдан, където да събереш всичките тези хора, не в чужбина, а не в България, там където и стените помагат, е много трудно и затова моите изключителни благодарности на всички организатори, на всички тези, които се съгласяват да организират този събор и с толкова много хъс и желание правят това през цяла една година. Поклон и много ви благодаря! Жив и здрав, че тук си ме видял. Толкова много фолклорни групи от 17 държави в Европа, събрани на едно място. Много е вълнуващо, наистина. И се радвам, че Палма е домакин на това събитие, на 9-то поредно събитие. Тук ни доведе невероятната идея на Анита да събере всички българи, които живеят зад граница и да съхраним българската култура, българския фолклор, да топли сърцата ни и някой ден да го предадем на децата ни и да се върнем отново в родината. Много готино, тук има много хора различни и чувството е супер. Beautiful. Lovely costumes, lovely people, lovely music. Днес сме за четвърти път на събора. Били сме в Верона онлайн, Копенхаген, Прага и днеска ни е четвърто участие в Палма де Майорка. Какво ви доведе до... Ами любовта към фолклора. Любовта към фолклора и желанието да запазим също желанието на други хора да се занимават с това и да поддържаме българското. Българският дух трябва навсякъде, във всяка държава да се усеща.
той като че ли се усеща повече от вас, отколкото ние, които живееме там. Така е. Не. Майче така е, обаче ние ще накараме всички около нас. Ние ще накараме всички около нас да усетят. Ще ги заразим. Да. Мисията на този пътуващ фестивал на Мегдана на другата България е именно да популяризира българския фолклор и традиции по целия свят, конкретно на мястото, на което се провежда, защото българските състави са изключително много. През миналата година нашата агенция изготви един анализ, който обхващаше над 200 фолклорни състава, като разбира се знаеме, че това не са всички. Ние продължаваме да го актуализираме, защото те са изключително много вече. В цял свят има български състави, които реално са посланника на българската култура. Те реално представят нашия фолклор навсякъде по света и са изключително активни, изключително дейни. Когато българин е далеч от своята родина, сякаш много повече иска и много повече има нужда да се свързва с корена си. И тези хора наистина го показват. Изключително е атмосферата тук. Има над 2000 човека. Просто е невероятно. My wife is performing here today. She's done her dance already. It was very good. Did you like this traditional dance? Oh yeah, I like Bulgarian folklore dancing, yeah. I like to play a little horo myself sometimes. What is your feeling when you saw a lot of people in that event? Oh, it's amazing how it all comes together, and they've performed so well, and they put their heart and soul into it. Жив и здрав, че тук си ме видял. Групата ни е едно голямо семейство. Ние сме толкова сплотени, толкова обичаме да прекарваме време заедно. Свързват ни не само танците и обичта към родината, но и всякакви други неща, които обичаме да правим заедно. Така че групата, те са моето семейство. Haydi gidi o sigar!
Много съм щастлива за нашето дружество, което се развива в много така правилна посока. Отначало бяхме малко, занимавахме се с танци, разучавахме стъпки, после дойде сценичната дейност, почнаха да се появяват една след друга много хубави постановки, много красиви танци. Започнахме да шием сами нашите носии. Хора се развива с невероятна вътрешна динамика. Изключителна радост е за нас винаги да се занимаваме и с танци, и с хор, и с хорово пеене. Заниманията в Китка са приоритет. Ние сме група от 7 години. Участваме вече за 6-ти път в фестивала. Но това, което е основното, е това, което правим в Белгия. Ние сме си общност и се събираме и се радваме да сме заедно. Носи ни емоция, носталгия, спомен за България и така, радост. Пазим си традициите живи. Много млади има, които се включват, танцуват, има такива, които не, но повечето го приемат много добре и са много позитивно настроени към всички тези неща. Това, което е изненадващо, е, че белгийците го приемат добре. Имаме доста белгийци в групата. Да. Много харесват нашия фолклор и им е интересно, идват, играят. Аз съм родена тук, ама от малка баща ми е показал българския фолклор и до ден днешен играе с него. И сега вече съм в танците в България. Съставът ансамбълът ни е от ученици и родители, от училището им българското азбуки, от Рим и Колиферо. Останаха повече ученици. Родителите, това е целта, придаваме щафетата, традицията и днеска също един още по-голям празник и за нас, защото нашето училище, нашата асоциация прокламира за 8 година в цял свят, във всяко кътче на България, всички българи, които се чувстват и ги принадлежат на България, да се обличат с една българска бродирана риза, шевица, коланче, каквото има своем българско, да запълни гардероба с български атрибути, традиционни на баба и от скрина на баба, да ги съхранява и предава. Това е нашата цел. Танцова формация Копаница. И аз съм техния ръководител. С голяма гордост го заявявам, защото са едни прекрасни млади деца, най-вече деца. Ето ги, които са родени тук и за които българския фолклор е една магия и се потопяват всяка седмица в него. В Англия живее от 10 години, състава е от 7 години в Нотингам и от 2 години в Бирмингам. Сега хората, с които съм тук, са основно от Бирмингам, по-младите, но това е една страхотна възможност да се съберат българите въобще в Европа и да станат приятели. Да речем, тук са от Тенерифе. Оказва се, че хореографа им сме танцували в един състав. Миналата година беше Коцето от Чикаго, който прави фестивала в Чикаго. Пак сме танцували заедно. И е страхотно да отидеш в чужбина, за да си видиш приятелите, да се събереш някъде с танцори. И пък нови приятели да намериш, да, както току-що намерихме тази дама, която е близък град при нас в Англия. И се надявам да си контактуваме, разменяме в момента координати, за да правим нещо общо и там да се срещаме и да се веселим заедно, разбира се, и да си поддържаме българското в нас.
понеже темата тук е шарена черга и ние като някои други състави сме включили танци от различни области на България. Имаме пирински, 2 тракийски, 1 северняшки и 1 шопски. Лорейн Богданова. Клара Гоцева. Къде сте вие? От Лондон. Да, и от Лондон. Кой ансамбъл играете? Казват се Малките приятели. И какво ще правите днес? Какво ще играете? Ще танцуваме танци. Да. Харесва ли ви българския фолклор? Много, много, да. Аз лично се занимавам с фолклор от 9 годишен. От 9 годишен, значи съм преминал през читалища, други състави, да не кажа професионални, минал съм в професионални състави, в Държавния капански ансамбъл съм танцувал. Оттам приключих като танцор, понеже се наложи да дойда в чужбина. И тук намерих си съдбата, срещнах ми съдбата с този състав, който е, и станах техен ръководител, с който много съм доволен, се гордея с всички мои колеги, които танцуват с мене, защото са много си отдайни, макар че всеки работи и до късно и всеки ден, но намираме време да отделиме за всичко това, което правим. Аз като малка винаги исках да играя народни танци, понеже бях много висока, никога не ме вземаха в състав за народни танци. Трябваше да сме по-ниски от момчетата и ето така се получи сега извън България и на тези години играя. Винаги, когато чувам музика, не мога да стоя спокойна. Нашата музика е нещо, което е много хубаво и действа страхотно, така че за мен лично е по-добро от всякакъв фитнес. Имаме много добра ръководителка, която професионално се занимава с танци, играла дълги години в Филип Кутев, прави наистина професионално загряване, хореография. Интересно е. Обичаме всички да танцуваме. Вече сме доста хора в състава. Ами вече близо 7 години, откакто съм в Англия, може би съвсем в началото започнах и вече 7 години се занимавам и съм много щастлива от това. Аз се занимавам от 3 или 4. 5, 6. На колко години си? На колко години си? Аз съм на 9. Значи от 3 годишна? Да. А ти? Аз съм на 10. Аз съм танцувала от 8 годишна възраст до 15 годишна възраст, след това прекъснах. И сега от няколко месеца сме се събрали като група от краища България в Инсбрук. И така, тренираме си от сърце и после дойде идеята и за изява на сцена. Аз играя от 4 годишна. И аз от 7 мисля, че не съм толкова сигурна. Да.
Да, вече много години го танцуваме и една седмица без събота танците не се получава седмицата. Да, не е завършена. Ние не можем без танците. Най-важната част от седмицата е танците, като играем заедно. Да. Всичко е много забавно. Всички са щастливи сме. Ние сме като нашето семейство вече. Много голямо семейство, всичките деца. Всичко правим заедно вече. Танца, какво ми носи? То трудно да се опише какво ми носи танца, но това е наслада, това е обич, това е емоция, това е нещо, което просто не трябва да се изживее, трябва да се опита и тогава, който го почувства, ще разбере, че не може да се обясни. Не ми стига думите просто. It was very hard at first, but now I'm good. Thanks to my teacher Veronica. Удоволствието от това да видим, казах го пак, от усмивките в лицата на хората, да видим, че всички тези хора се наслаждават на присъствието и красотата на целия български фолклор, който се качва на сцените в този театър, че всичко живо се събира с една и съща кауза, да се прокламира величието на нашия фолклор, красотата на нашите багри и на нашевиците, които се развиват по нашите сцени. Ами първо, че ме приближава повече до дома и друго, че това е може би най-хубавият начин човек да получи малко повече щастие и да се отърси от стреса на ежедневието и всъщност да е близо до корените и до нещо истинско. Ами, за мен е голямо удоволствие да мога да съм тук в друга държава, ама да продължавам да показвам България все пак. И има чувствия, които не мога да обясня сега. Сърцето го казва, не аз. Сърцето. Так, ритъм, всичко взето заедно. Аз миналата година нямах много корен за България и от когато почнах българските танци, веднага всичко напълни ми душата в България. Направо. За мен мама и тачи винаги са държали да си знам корените и да знам откъде съм и какво се случва в България. Но според мен народните танци те са нещо уникално, където няма такова нещо, където съществува, където събира хората заедно и създава такива чувства, където не се усещат, освен ако не танцуваш заедно. И мисля, че до някъде народните танци са помогнали с това да нас съберат по-близко до родината ни. Много съм въодушевена, много така ентусиазъм има от нашите млади момичета, не само млади, нашата най-възрастна танцорка е на 72 години и тя просто е една от водещите също. Просто искам да дадем изява на нашите момичета, да сме все така обединени, както всички българи навсякъде по света. Аз живея вече от 25 години в Англия. Омъжена съм, но вярвайте ми, носталгията ми гони всеки Божи ден. Факта, че се събират от цяла Европа и че се опитват да пренесат всички традиции, говори, че все още фолклора е жив, че се разпространява, че се предава на новото поколение и няма да си отиде, колкото и време да минава, така че това е нещо много важно. Носи ни сплотеност, обединяваме се, това е нашето семейство. Ние се чувстваме в България, макар и далеч от родината, и това са много незабравими емоции. Много сълзи, но от радост, изключително събитие. Ние сме за първи път като група.
Пристигаме от Англия, събрани сме от цяла България. Нашата фолклорна формация се нарича Ритъм, защото ритъма е в сърцата ни. И просто, дори сега ми се насълзяват очите, просто невероятно изживяване. Аз съм наполовина българка, аз съм също италианка, но с народните танци мисля, че ми е гордост да съм тук и да представям България от Италия. Танците винаги са ми били голяма страст и винаги когато чуя музика, винаги сърцето играе и това, което много ми е липсвало през тези години в чужбина, е точно това, събирането на българската общност, танците, тези усмивки, тази цветност и от доста години така съм си поставила за цел да събирам хората заедно и просто се забавляваме заедно. Танците ме карат да се чувствам много доволна, много спокойна, много е зареждащо. Всеки вторник, като имаме репетиция, примерно отиваме малко така по-напрегнати и такова, но после след репетицията всичко е съвсем различно, много по-щастливи, много по-доволни, всички си тръгват с усмивки. Танците са уникално нещо, събор е нещо, което всеки трябва да посети. Просто атмосферата е невероятна, всички хора са много позитивни, настроени само за хубави моменти и просто е страхотно. България по принцип се намира там, където живеем, но сърцата ни винаги се остават там, където са корените ни. И да, приближаваме доста повече до България, макар че нищо не може да се сравни с това да си в България. За съжаление, много ме радва всичко това, което става, но би трябвало да става в България, защото като се задълбочиш малко в мисление, говорим много зле, много зле. И ми е малко мъка. Ами както виждате, България е в момента в Испания, в Майорка. Така че всеки носи българското в сърцето си и успява да го пренасети на хиляди километри от България. България е едно прекрасно място и мисля, че всички се надяваме един ден там да живеем и да може всичко това, където сме научили да танцуваме в Англия, да отидем в България и да покажем на българите, че не само в България се танцуват народни танци. Точно така, да. Там да си направим къщи, да си живеем там, това май е плана на всички. Да, там е родината, там е живота. Аз много обичам България. Всяко лято в България се заминавам, имам доста родини там, обичам я. Напълно. Родината е прекрасно нещо, никога не трябва да я забравяме.
по време на втория събор се създаде тази асоциация, която се казва Асоциация на българските фолклорни състави в чужбина. Тази асоциация вече съществува от 2016 година и работи усилено последните години след постковидни. Работи усилено с Агенцията за българите, Изпълнителна агенция за българите в чужбина, с различните министерства сме в контакт и лека по лека нещата напредват в правилната посока. Все повече се чува за нашите групи, все повече помощ получаваме от българската държава и изключително се надяваме скоро да имаме много добри новини от асоциацията за всички наши приятели фолклорни състави в чужбина. Българите в чужбина, както казах и преди малко, те представят нашия фолклор, а пък ние от страна на българските институции се опитваме да се съдействаме с тях, за да може да представим пред компетентните органи реално нуждата от това да се осъществи едно целево финансиране, което да бъде, както е по примера на Асоциацията на българските училища в чужбина БУЧ, която е преди години, така да се създаде, има вече създадена асоциация и вървиме по този път. Аз лично като представител на Изпълнителна агенция за българите в чужбина съм именно тук за това, за да може да се запознаем с повече фолклорни състави и да вървим напред за благото на всички, защото нашата дейност, свързана с тези състави в чужбина, реално е в глобален план, е за българският фолклор и за бъдещето на нашите традиции. От България не сме имали никаква подкрепа, всичко се прави на собствено спонсориране. Нямали сме парични подкрепи никакви. Значи, имали сме помощ от консулството в България, на България в Валенсия, което ни помогна, например, връзка с общината в Палма, която ни наистина имахме голяма помощ от общината в Палма, която ни осигури мястото за голямото хора в площада, който е под катедралата, ни го дадоха абсолютно безплатно. Не сме заплатили никакъв наем. Единствено, който беше паричното заплащане, беше за допълнителните задължителни ефекти, които бяха полиция, линейка и пожарна. Това са задължителни неща, които при толкова голяма общност, която се събираме, е задължително. Бих попитал сегашните и бъдещите управляващи дали мислят, че могат да подобрят нещо с развитието на българския фолклор в чужбина и какво могат да помогнат за обогатяването и изучаването на фолклора с всички състави зад граница. Дали може да се направи някаква помощ, дали да е минимална, но има много хора, които не могат да си позволят дори да си купят носии и костюми, пък да не казвам и за музики, за хореографии. Някаква минимална помощ, която ще бъде от голямо благодарност. Жив и здрав, че тук си ме видял. Аз за първи път идвам, за първи път виждам такава красота. Всички хора са толкова красиво облякани. Невероятно е. За първи път виждам толкова много хора в българи тук на едно място и да са толкова красиви. Харесва ли? Много ми харесва. Аз съм дошла да представя моята много свежа млада група от град Лийц. Казва се Български ритми. И моята задача днес тук е да се опитам да вмъкна тази група до година, да участва в този български масов, фолклорен, европейски, български традиционен събор.
Бих искала да пожелая на всички участници да са все така активни, да дързаят и никога да не се отказват от своя български корен, независимо къде са, независимо колко е трудно, защото българите и България трябва да пребъде. Поздравявам всички българи, които обичат българския фолклор, всички, които имат близки в чужбина. Искам да знаете, че ние тук сме много задружни, много се обичаме, много обичаме да играем български хора на Мегдана на другата България, но не само, и в нашите клубове. Искам, разбира се, да благодаря на майка ми, която ме записа на времето в първия ми фолклорен ансамбъл, където съм танцувала Южняче, град Хасково, и на моя първи ръководител, който ме закърми с любовта към българския фолклор, Васко Димов. И на всички приятели в България да им кажа, че много ги обичаме, и ако някой ден иска да дойдат на нашия събор като гости и да видят как българите в чужбина танцуват ръка за ръка и се обичат и стават приятели, добре са дошли! Ами да пожелая на всички участници да бъдат все така ентусиазирани и обединени. Това, което е моя цел още от пристигането ми във Валенсия, беше да обединя всички български асоциации, които се намират в консулския окръг. И виждам, че сега лека по лека те се обединяват все повече и повече. Им пожелавам да бъдат все така активни за в бъдеще. Пожелавам на всички тук мегданци, които са се събрали, най-вече здраве, да бъдат щастливи, да бъдат игриви, да бъдат задружни и с много емоция и радост да представят нашите традиции и нашите танци извън България навсякъде. Пожелавам ви да продължавате с танците, ако още не сте почнали да почнете, все така усмихнали хубави българи да бъдем. Искам да виждам все така усмихнати българи, все така лъчезарни, да играят, да танцуват, да поддържат българската традиция. Вярвайте ми,
правя го от сърце и много искам да помогна с нещо. Ето сега вътре чух за тази благотворителност за глухите деца. Защо не един българин да даде само по 1 евро? Тук всички групи, толкова много. Ние сме, колко казаха, че сме над 3000 човека. Значи, за какво говорим? Всеки да даде по едно нещо. По 1 евро. Ще бъде достатъчно да помогнем с нещо. Това е. Успех на всички, защото това е само да се забавляваме. В България и в чужбина, хора, дерзайте! Звук и красота на целия наш фолклор по цял свят. Дръжте се! България е навсякъде, където сме ние. Своята незнайна съдба, спомена пазим за нашите деди, горди наследници техни смени. Спомена пазим за нашите деди, горди наследници техни смени. Весели пастър, сини мегдане, с тебе фолклорът ми жив ще остане. Огън запалваш във всички сърца, завет да оставиш на нашите деца. Весели пастър, сини мегдане, с тебе фолклорът ми жив ще остане. Огън запалваш във всички сърца, завет да оставиш на нашите деца. Топтят, приятели верни чакат ни там, отново събирани то с наш мегдан. Приятели верни чакат ни там, отново събирани то с наш мегдан. Весели пастър, сини мегдане, с тебе фолклорът ми жив ще остане. Огън запалваш във всички сърца, завет да оставиш на нашите деца. Весели пастър, сини мегдане, с тебе фолклорът ми жив ще остане. Огън запалваш във всички сърца, завет да оставиш на нашите деца.
Ами не знам. Значи вчера казаха, че острова се тресе. И е вярно. Носи нещо, това не може да се обясни. Аз лично не мога да го обясня. Уникално е, наистина. Уникално. Весели пастър, сини мегдане, с тебе фолклорът ни жив ще остане. Огън запалваш във всички сърца, завет да оставиш на нашите деца. Весели пастър, сини мегдане,